Нисък темп на вакцинация у нас от една страна и от друга дадени заявки от производителите за забавени доставки на ваксини. Това са основните два фактора, които биха могли да възпрепятстват българските граждани да пътуват в рамките на общността след въвеждането на така наречените вакцинационни паспорти. С спирането на вакцинацията с AstraZeneca и с малкото количество ваксини, защото все пак и от Pfizer и от Moderna има малко количество, се оказваме именно в клопката на това тази година и до година да не можем да пътуваме, ако бъдат въведени тези вакцинационни паспорти. Един от първите лидери в Европейския съюз, който заговори за необходимостта от вакцинационните паспорти, е австрийският канцлер Себастиан Курц. Той направи предложението си към евролидерите още преди 3 седмици. Сега обаче и в Австрия темпът на вакцинация спада след спирането на имунизациите с една от партидите на AstraZeneca след смъртен случай. Хората са притеснени и разделени с обществото на две части. Едните казват, няма значение с какво ще се вакцинирам. Ще се вакцинирам. Другите си отлагат часовете за вакцинация и казват, ако AstraZeneca, няма да се вакцинирам. И докато у нас преди спирането на вакцинациите с AstraZeneca хората имаха достъп до три вида ваксини, то в Китай препаратите срещу COVID-19 вече са повече от 5. Освен че страната е с много бързи темпове на вакциниране, там вече здравният статус на хората се определя от така наречените зелени кодове. Това е здравен код, който всеки има на телефона. Навсякъде, където се отиде, чрез телефона и чрез този код може да се следи и по този начин се коментира дали не се нарушават човешките права. Предложението на Китай към страните от Европейския съюз и Съединените щати е навсякъде, където се вакцинират, да се унифицират тези паспорти, така че да могат да бъдат признати за целия свят.